Здравейте, момчета и момичета. XRP отскочи от дъното. Имахме една хубава зелена свещ на дневната графика. Проценти малко повече, даже близо 2%. Социалните мрежи вече викат обрат. Всичко е наред, само че графиките показват друга история, разказват. И тя не е тази, която те искат да чуят, ритейла иска да чуе. И за това да погледнем какво ни показват графиките днес. Малко по-късно е това видео, но пак мисля, че може да ви бъде от полза. Така, това първо да кажа отново е технически анализ на крипто, на XRP, на биткоин, без магически прогнози, без гаранции, само сурово какво показва чарта днес, 8 юни. Така, първо факти. В момента XRP е около $16. От одеве играе тази граница, даже цял ден играе тази граница. Нагоре е леко за деня, след като удари близо $1 и 19, мисля, че беше близо, да, 18 и нещо. Така. Но ето е по-голямата картина. Това е най-ниската зона на XRP, която е бил от месеци. Ако погледнем и се върнем, много се върнем доста месеци назад, това е най-ниската зона, която е. Индексът на страха вече е 8. Ако видите, беше 12, падна на 8. Това е хубаво от една страна, но и не чак толкова хубаво. Хубаво е, че започваме да набираме дъното в тези нива. Лошото е, че все още е много голям диапазон на крайен страх. Екстремен страх и паника на пазара. Когато всички са в паника, знаете, че цената често прави едно нещо. И това е главно, предимно, ето този отскок нагоре. И после, преди да продължи надолу, да тръгнем отново надолу. Както е правило тук отскок нагоре, държава леко и пак продължава надолу. На английски това му викат Dead Cat Bounce или отскока на мъртвата котка. И както знаем, дори мъртвата котка отскача, когато падне от достатъчно високо. В смисъл, ето го достатъчно високо е паднала, отскача и от тук може да продължи надолу. Отново да продължим или да го визуализирате. Ето това движение и отново слизаме на по-ниските нива. Така, въпросът за днес е простия. Това отскок ли е или истински обрат? И сега ще разгледаме индикаторите, какво ще ни покажат те. Първо да започнем с това, че ще ви покажа биткоин, това, което най-много ме притеснява. Притеснява, ама на дневната графика, ето виждате тези движения, които е направила. Значи, октомври месец започваме едно голямо падение, получава се горе-долу един бериш знак или флаг, който му викат. Движим се в този диапазон, отново се сриваме надолу. Февруари месец правим абсолютно също. След срива, пак се движим в този диапазон. Ето го. И преди няколко дена отново се сринахме до много по-ниски нива. Сега, моето опасение е това, че да, тук, както казах, е много хубаво дневната вълна, wave trend, която е викат, или вълния тренд или така нататък. Аз му викам облаци. Те са доста разтегнати и са много под препродаденото ниво. Имаме зеления хикс, имаме buy сигнала, което е много добре. Това е на дневната. Обаче ме притеснява да направи с този Dead Cat Bounce да направи едно движение, което обикновено може да продължи да направи лъжливото тук, да слезнем надолу, пак да продължим в този диапазон, да образуваме пак този bearish флаг или мечия флаг и от тук да продължим отново надолу на стойности, които говорихме в предните видеа. Така, това е за дневната графика. И така.
Индикатора ми Кокали Б. Какво показва той? На едночасовата може да видите. Пак говоря за биткоин. Но ето ще преключа XRP. Те горе-долу са подобни. Може да видите, че тук вече имаме на едночасовата червения кръст и сел сигнала. Сигнала за продажба. Това е бичи кръстоз. Бичи кръстоз в препродадена зона, т.е. отскока е реален, има импулс нагоре. Нали, отскока е реален, има импулс нагоре. До тук добре за биковете. Но погледнете и другата част. Стокастика. Стокастика опъна до тавана. Почти на прикупеното. Това е на единия час. Ако погледнем на 12 час, е много над препокупената зона. Това е еластик, който опъна до край и може да штракне обратно всеки момент. Значи имаме импулс, имаме отскок с импулс, но вече е уморен и трябва да запомните това, че тук обикновено може да последва завъртане надолу. Макар че облака е много в препродадените нива, въпреки всичко може да направим едно ново движение на по-долни нива. Така да преминем на една часовата отново. Сега най-важната част. Имаме три нива. Ако запомните само това от видеото днеска, стига ви, напълно нормално. Но първото ниво. Тавана на отскока. Тавана на отскока днес много се мъчихме. Това е малко по-високо на $19, но се мъчихме от снощи да пробием това ниво. Успяхме да пробием $17, стигнахме до $18,45 и това е. Но както виждате, тук има една много голяма червена съпротива, която се е оформила тук. Това са едни нива, които трябва да ги проби. Успее ли да ги проби това дневно ниво, това значи, че ако не успее цената да удари тук и я отхвърлят надолу, за мен сценария отскок на мъртва котка. Това ще покаже. Това ще покаже, което ще направи ето това. Евентуално може още веднъж да пробва и направим движението надолу. Като гледаме също тук, че ударим и 50-дневната ема. Не, 200-дневната ема. Успяхме да преминем над 50-дневната, което е много добре. Започват да се приближават. Ако 50-дневната успее да прекуси 50-дневната, това ще ни покаже бичи сигнал, който ще даде сигнал за нагоре. Но на 4-часовата графика все още се борим с тази 50-часова ема или 50-дневната ема, която в момента много се бори с нея. Да я премини. Или всъщност тя не е 50-дневна ема, те са 50 единици ема. Тя в момента на 4-часовата се опита да я пробори и не успява. Не успява. Един път се докосна, тук стои на тези нива. Така, докъде бях стигнал, че трябваше да прекъсна за секунда. Така, да, това, което говорих е това. Второто ниво. Това е вододела. $1,22. Това е много значимо ниво. А ако успеем да го прехвърлим него днес, това е граница, която успеем ли да преминем над нея, дневно затваряне, това говорим много добре. Говорим за нещо, което е повече от скок на мъртвата котка. И всичко под него за мен това значи, че пазара остава меч. Ето го отново, ако направи това движение и от тук тръгнем надолу, пазара остава за мен меч. Все още. Така. Третото, което е много важно. Подът. Подът на 1,8. Ето го този под. Вие може да видите много голяма зона на обем. Този под на 1,8, ако преминем нея, това е последната голяма опора. Часово затваряне под тук, значи на 1 час. Ако направи едно движение от сорта на
Ето, така. И затворим под нея. Това за мен лично значи, че пътят отново се отваря към даната. 1 долар и 5, може би кръглият долар и защо не и под самия долар да мине. Горе на 22, запомнете го, долу на долар и 8. Това са около, пак не е финансов съвет, не е инвестиционен съвет, няма магически прогнози в това нещо, само казвам какво виждам аз лично за мен и как предприемам моите действия спрямо моите инвестиции. Ползвайте си мозъка. Повтарям го постоянно. Ползвайте си мозъка. Аз не отговарям за никои инвестициите или дневните позиции. Тук иначе, ако продължим в този диапазон, няма нищо, кое знае интересно, ще има само нагоре, надолу, нагоре, надолу. Защо съм предпазлив с тези отскоци? Защо? Големия му брат на биткоин. Ето къде отиваме. Биткоин. Значи пак да ги кажа. Ако върнем на дневната графика. Вижте и как са. Един флаг, втори флаг. Тук е въпросът, какво ще почнем да правим. Ако почнем да вървим в този рейндж, откриваме пътя за трети флаг и от тук да продължим пътя надолу. Ето пътя надолу, който казах. Така. Значи ако върнем, нивата са ето ги тук. 38-39. Може да падне или преди това ще е 48-49 и после така нататък надолу. Надяваме се това не се случи. Дали? Ако освен не чакаме да стигнат тези нива и да направим една хубава покупка, да напълним турбите. Значи, биткоин в момента, както го гледаме, 63-63,5. На 4-часовата графика силен меч и тренд, ако го видим тук, на кокали бито. Така. Виждате го в момента. Препокупено сме тук в момента. Прекалено много висока е стокастика. Имаме много червени сигнали. Тренда на вълната почти се затваря и всеки момент може да удари и червения хикс тук, червения кръст, да получим един сел сигнал, а на 4-часовата графика това е доста лошо като сигнал, защото тя доста контролира самия пазар. И ако биткоин поен да пада, той ще дръпне заедно с тях олткоиновите, защото те се водят по него. Има едно правило, колкото по-висок времеви интервал гледаш, толкова по-мечо изглежда. Ето го примерно. Дед кроса, череп, тук. Ако отим на 12, череп, тук. Това какво значи? Само да обясна. 50 ема е слезнала под 200 ема и почва да се раздалечава. Това значи, това е силно меч сигнал. На дневната също го имаме. На двудневната също го има. Докато ема не започне да обърдаща нагоре да пресече 50-то, да пресече 200 и тук получим една ракетка хубава, която аз много обичам. Това все още не сигнализира, че сме в мечи диапазон. Ето тук ракетката не може да се види, но по принцип тя се появява. Това аз съм се я програмирал, черепчета и мечки. И ракети като една малко детенци. Така. Сега. Капана. Най-важното. Най-важното за мен днес е 1 долар и 19 и 1 долар и 22. Ето го да се върнем обратно на XRP. 1 долар и 19, 1 долар и 22. Ето ги на часовата графика се връщаме. Долар и 19, долар и 22. Те са две нива да се дебнат днеска. Това, което наричам капан за биковите. Сценарий учебникарски, ритейл вижда зелена свеч, почва да купува, вижда отскок от дъното и прави фомо. Купува в страх, за да не изпусне. Нали? Което всички го правим на моменти. Но купува в препокупена зона. Купува в тази зона, на която тук сме на такова ниво, което е много рисково.
кой продава на среща? Едрите играчи почват да продават на среща. Едрите играчи, които ползват точно тази ликвидност, точно тези купувачи, за да излязат от позициите си. И не казвам какво да правите, не ви давам съвет, казвам какво аз виждам. Купуването е в препокупено ниво, на фона на мечия биткоин и страх на пазара, за мен лично това е зона за наблюдение, а не за действие. И така накратко, да обобща. Отскока е реален, но уморен. Ето го виждате, отскока е реален, уморен. Тавана е нисък, биткоина държи капака отгоре, двете нива, които решават всичко, пак да повторя, един е 20, 1,22 нагоре, 1,8 надолу. Това е което държи. И най-важното винаги, за трети път, това не е финансов съвет. Това е мой личен дневник, как аз чета пазара, правете си собствено проучване. Ако това, което ви показвам, ви харесва и ви интересува малко или много като данни, като информация, като различен прочет на пазара и ви е полезен този трез поглед, абонирайте се, натиснете лайк бутона и тук няма да видите хайп, няма да видите някакви лъжливи неща от сорта на купете си моя курс, как съм го казвал, или ето аз виждам тук заедно с всички, ще купуваме всички, ще продаваме всички и така нататък. Няма такова нещо. Покавам ви графиките, покавам ви фактите, колкото мога се опитам всяка седмица по 3, 4, 5 пъти, когато виждам неща. По-нататък ще стане и всеки дневно. Но за сега се опитам това. В среда се опитам отново да направя един фокусиран анализ, само на XRP. Какво стана с тези две нива? Успяхме ли да ги пробием? До тогава дисциплина над емоцията. Помнете. Затова аз ползвам този терминал, който съм му създал последните 9 месеца, може би вече година. Той използва изцяло само единствено информация. Никаква емоция. Без никаква емоция, само информация. Затова горе главата и гледаме какво се случи с следващите нива. Довиждане от мен.